дошли на този чудесен празник, както се шегувахме преди малко. Тук се получава нещо като 3 в 1. Първо днес е Николден и разбира се Николай има имен ден, Николай Иванов, или както си го знаем Колю Гайдата, нашия човек, депутатския човек. Браво, Коля, да си жив и здрав! Другия повод е, разбира се, че неговия син Яни има рожден ден и мисля, че един твой братовчет има рожден ден. Двама сте рождениците днес, нали така? Имаше едно момченце симпатично. И той има рожден ден, да е живо и здраво, но най-важното е, че тези две чаровни създания днеска правят годеж. Бъдете живи и здрави, обичайте се, уважавайте се, ценете вашите родители, защото те са направили много за вас. Коле, ти специално се раздаваш с широка душа колкото можеш, но пък за сметка на това пък колкото повече даваш, Господ повече връща. И така трябва да бъде. Бъдете живи и здрави, горчиво за младите, днеска си е ваш ден. Когато се сещате, тогава правете горчиво, няма да ви подсещаме, а сега горчиво. Искаме да благодарим от името на родителите, че поканиха такива добри музиканти. Това е най-доброто от Тракия, което в момента свири за вас. Почвам от този край. Младен Малаков, кой не е чул, кой не е слушал за него, е го човека, с който до Буша ни дойде да ходим до Бучно и до Швейцария. Нали годи? Най-любиме ви, Матя Добрев, човека Кавал. Разбира се, саксофон Ангел Ламбов, невероятен музикант. Дядо Пайчо, кой не го знае, кой не е слушал за него. Това е човека, часовник, никога няма да разплати темпото. Закрепи ли го, пушка. Не е ли така? Лъжи ли? Тончо Минков, акордеон, синтезатор и певец. Разбира се, всичко до това ще го чуете малко по-късно. Ей го тук детето Гадулка, най-добрият майстор, наистина. Сигулар, Гадулар, ще да кажа Купанар, не. Добри Велев, завършил е Котел музикалното училище, Пловдив академията, даже утре ще свири с Шабан Шаулич един концерт, има специална покана. Добри Матев, да, на Матю сина му, как да го кажа. Тук започваме с другата фамилия, най-младият член в оркестъра, Митко Денев, това е сина на Васко Денев, нашия Васко. Голяма работа. Килограмите много, всичкото много, чуден човек, златен човек. Имаме си две прекрасни създания, разбира се. Преди малко за вас пееше Танчето. Таня Маринова, а другата е Катето Георгиева. Абе и двете сте расли на бой много, бе. Така. Така че, каквото желаете, каквато песен се сетите, нямате никакъв проблем, оркестърът работи за вас. Днеска с нас ще свири и Илийката, най-добрият гайдар, когато познаваме. Илийка, да си жив и здрав, брат. Чомпата, Илия Чомпата, чувствайте се като дома си и да накараме хазяйите да се чувстват на гости. Желаем ви приятно прекарване, а и на оркестъра вие имате доброто. Най-добрият водещ на всички тържества, панаири и всичко, за което можете да се представите. Сашо Касян, нашият колега.